Дихателните упражнения с гласните звуци са много полезни в логопедичната терапия на деца поради няколко ключови причини. Подобряване на дихателния контрол. Произнасянето на гласни звуци изисква контролирано издишване. Това спомага за по-добра регулация на дихателния ритъм, удължаване на издишването, което е важно за плавна реч, по-добро координиране на дишането с говоренето. Стимулиране на гласовия апарат. Гласните звуци активират гласните струни и тренират правилната фонация. Това е особено важно при деца с слабо изразена или неправилна гласова функция. Развитие на слуховия и речивия праксис. Повтарянето на звуци подпомага осъзнаването на собствената реч, развиване на слухова дискриминация, разпознаване на различия между звуци, изграждането на навици за точна артикулация. Точно така. Сензорна стимулация и релаксация. Произнасянето на гласни, особено дълго и плавно, като А, О, У, има успокояващ ефект. Това помага при деца с хиперактивност, тревожност или напрежение в артикулационния апарат. Артикулационната гимнастика е силно препоръчителна при диференциация на звуковете С и Ш, особено ако детето заменя звуците един с друг. Например, казва сапка вместо шапка. Има затруднения с правилната позиция на езика и устните или липсва ясно изразен фонематичен слух и артикулационна осъзнатост. Горе, долу, горе, долу. После кое упражнение следва? Артикулационната гимнастика стимулира мускулите, участващи в артикулацията. Устни, език, бузи, меко непце. Подпомага точната постановка на звуковете, правилна позиция на езика при С и при Ш. Развива усещането за разлика в позицията и движението между С и Ш, подготвя артикулационния апарат за ясна, точна и автоматизирана реч. Хубоче, усмивка. Усмивка, давай да видим. Широка усмивка и напред устните. Колкото можеш по-напред и после разтягаш колкото можеш повече. После гъбка. Хайде да видим как ще направиш гъбката. И леко отваряш устата, за да можеш да разтегнем под езичната връзка. Отвори леко устата. С. Докосването на тактилни грапави букви е силен сензомоторен метод, който подпомага фонематичната диференциация на звуковете С и Ш, зрително-тактилната свързаност, осъзнаване на формата и звука на буквата чрез движение и усещане. Ш. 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 Внимавай, как повтаряш? Ш. Това упражнение е отлично за осъзнаване на артикулационните разлики между С и Ш, като се акцентира върху формата на устните, посоката и температурата на въздушната струя, сензорното възприятие чрез лицето и ръцете.
Казваме ш. Ш като чашка. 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 Добре. Демонстриране и осъзнаване на разликата в устната позиция и въздушния поток при звуковете С и Ш. Она е леко студена. Каква е? Студена. Студена. А на ш? Топла. Топла. Точно така. Диференциация на звуковете С и Ш в срички. Упражнението представлява срички за правилно произнасяне, звуков анализ и четене. Са, ша. Су, шу. Су, шу. С, ш. С, ш. Добре. Си, ши. Си, ши. Добре. Ша, са. Са, ша. Не. Ша, са. Ша, са. Добре. Шо, со. Шо, со. Ш, с. Ш, с. Добре. Ше, се. Ше, се. Ши, си. Ши, си. Добре. Слушалките с костна проводимост са революционно устройство за трениране на мозъка, което помага на хора от всякакви възрасти с различни способности да подобрят речта, вниманието и паметта си. Слушалките с костна проводимост се използват за подобряване на говора, подобрява плъвността и ритъма на речта, произношението, звуковата дискриминация, за да се постигне по-ясна и ефективна комуникация. Динамичният филтър тренира мозъка да бъде по-внимателен, като подобрява не само вниманието, но и слуховата обработка и сензорната интеграция. Слушалките помагат на хората да подобрят краткосрочната памет, която оказва влияние върху умения като четене, писане, водене на диалог. Сош. Точно така. Суш. Сус. Съш. Съш. Сеш. Сеш. Сиш. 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 Шас. Саш. Шас. Шас. Точно така. Шос. Шос. Шус. Шус. Добре. Шъс. Шъс. Точно така. Шес. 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 Шис. Шис. Точно така. Разгледай сега всички тези предмети и картинки. Сега в кутията, където е със звук С, слагаш всичко, което има звук С, а в другата кутия всичко, което има звук Ш. Пушка. Пушка. Какъв звук има в нея? С или Ш? Ш. Какъв? Ш. Ш. Къде ще го сложиш? Тук. Добре, пускай го вътре. Какво е това? Душ. Душ. Какой звук е? Ш. Ш. Това е шапка. Шапка. Има звук Ш. Кой звук? Ш. Ш. Думата е бутуш. Бутуш. Има Ш. Има Ш. Добре. Това е шал. Шал. И има буквата Ш. Ш. Това е думата кашон. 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 Добре. Има буквата Ш. Ш. Думата е шоколад. Шоколад. Шоколад и има Ш. Добре. Това е пласе и има С. Добре.
Това е ластик. Ластик. Има буквата С. Добре. Това е пастел. Как? Пастел. Я го кажи хубаво. Пастел. Точно така. Има буквата С. Точно така. Това е слон. Има буквата С. Добре. Това е скорпион. Има буквата С. Добре. Това е кокошка. Има буквата Ш. Добре. Това е гъшка. Гъска. Гъска. Има буквата С. Това е костенурка. Костенурка. Има буквата С. Това е сламка. Как? Сламка. Точно така. Има Сламка. буквата С. Добре. Това е скакалеч. Има буквата С. Да. Това не знам какво е. Конец. Това е конец. Нито едно. Браво! Това беше за уловка. Добре. Това е швест. Как? Свещ Свещ. с. Слагаме го там. Какво прави това? Свили. Значи какво е? Щом свири. Свилка. С. Да. Браво. Справи се. Отлично. Ако видеото ти беше полезно, харесай го, абонирай се за канала и не забравяй да натиснеш камбанката, за да не изпуснеш ново съдържание.